Хора, както виждате в кадър с мой приятел, играеме PvP-то на новата така и да, целта е, знаете, да се трепеме и който първи си открадне Брейн Рода и да, ако искате още такива видеа, лайкнете това видео, абонирайте се за канала или ме последвайте. И да, започва видеото. Йо, аз те ударих. Добре, аз съм сам. Сега гледайте моите умения. Хоп, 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 Хоп и умре. Окей. Кът. Окей, да бъде. Това е много тъпо, защото... W. Ще мокнеш? Не! W. Ама телепортираме! Да, между другото, ти се телепортираш на моя екран. Как бе? Просто най-добрия на стила Брейнрод. И заложих най-силният си Брейнрод. Това не ми е най-силният Брейнрод. Просто си заложих най-силния. Просто ти се наласи за това. Еласол. Обари. Пресол. Не, аз имам по-силен от това, аз имам стробери елефант. Имаш ти. Да бе, ама в Олтън Каунтъс. В хакната викаш? Да. Пресол. Тина. Yes! No! Как? Беше много близко. Не, Таранка ли ще почнеш да говориш, баре да говорим. Аз не мога, сори. Аз ти изпратих на басата ти, много съм тук. Буквално и двамата сме си заложили секрет. Да, иначе ти няма да се съгласиш, ако ти такова Брейнрод гът, брат. Да, бе, дай ми легендарка. Аз нямам легендари, сори. Аз имам. Аз нямам хлеба. Просто съм най-добре на тази игра. Трябва да го Ето ги ето от тук горе-долу. Ноп. Фактио. Защо не мога да скача? Маре, кажи ми. Не знам. Ще си щупи телефона. Това не е на баща ти телефона? Не, моя. Между другото, хора, днеска от 10 часа апдейта. Админ бил съм може и на него да снимам. Така че... Аз няма да играя. W. Аз няма да играя, защото имам италианска пица, защото съм в Италия. Баци. Ние не сме такива богаташки в България. Аз съм богатачен ти автоматичка. Айде, аз... Как му да предавател? Аз го знам този трик от един мой приятел също пък. Кой е гастопачката? Има една секунда, минута. Няма как бе, аз бях много далече бе. Бях на 300 метра. Бататито, бабито. О май гад. 1-0. Това е добре, да става 3, защото баща ми ще ме бие. Какво бяга нашия? Как ме биеш, бе? Аз не съм свикнал да играя от телефон, тъй че не знам. О май гад. А знаете ли, хора, за какво Ганчо ми каза да играем на това? Ще ми даде робокси. Да, така, защото не иска да се навие. По принцип, аз си бях купил 5000 робокса. Аз в момента имам 13 останали и мисля да му ги дам, защото иначе няма да се нагласи. Защото моят
А моя баща ми купува постоянно робокси и аз ги харча за лов. Харчи ги за Брокхевен или за това. Този път добре ги изхарчил за Лъки Бок секрет, ама му се паднал е това тук. Ама само, че нормални Лъки Бок. Абе, що съм толкова бавен, бе? Що съм толкова бавен? Не знам. Много съм бавен, не? Много съм бавен. Защо съм толкова Ще бавен? ходиш бавно. Не ходя бавно. Хора, автоматично победихме, това ще бъдат видеото и от нас. Чао! Кажи чао, бе!